Здравейте, приятели! Днес ще направим едно клипче за един монтаж, който аз използвам и много от вас използват, но ще го направим по желание на Асен Бушилов. Наш приятел, риболовец и колега, защото ме помоли да направим видео за въпросния монтаж. Знам, че за всички от вас е много добре познат, но явно има и такива, които сега започват с спининг риболова и искат да бъде показано. Така че коментари от сорта "ти сяли откри топлата вода" и такива работи са излишни, защото явно има и хора, които не знаят за тия монтажи. А този монтаж е дропшот с изнесено поводче. Просто ще го направим малко по-обяснително, за да стане ясно на по-малките риболовци и на тези, които не са го ползвали до сега. Ще го направим целия, без да връзваме основна линия комплетното влакно, защото това вече всеки може да си го направи. Но се надявам да може всеки да си го направи. И не правете така, вземете си ножичка. Така, взимаме си около, колко аз лова, с около 60 см флоро. И взимаме едно парченце, такова около 20-25 см и го връзваме примерно на около 40 см от карабинката. Хващаме ги двете парченца така и правим едно клубче. Един път, втори път и трети път. Така. Увлажняваме и започваме да стягаме. И забележете сега, като започнем да го стягаме, как самия възел става като осмичка. Така. Махаме единия край, оставяме горния. Винаги оставяме горния край, да повечето да е към основното влакно. Гледам колеги, ще оставят това поводче, въпросното поводче на различни дължини. Едни го оставят на 10 см, други на 4, на 3. Аз си го правя на около сантиметър и половина, 2 най-много от основното. И използвам този възел, който мухарите най-често използват да си връзват нимфите. Защото и с него е най-лесно да се направи най-близко до основната линия. Така. Връзваме си отдолу една карабинка.
Сега като ме мързи да си вземем ножичка, ще страдам. И ето го въпросния монтаж. Ето така трябва да стои кулката. Поводчето трябва да е вързано нагоре, горния край се оставя. Карабинката, поводчето. И това е край за основната линия. Това е целият монтаж. Няма никаква философия, елементарен е. И когато има поводче, анимацията на пасивния силикон става много по-добра и рибите го предпочитат. Ами това е Асене, надявам се да съм ти бил полезен и на слука.